В деня на световната инициатива Parking Day, чиято кауза е превръщането на паркинги в паркове за един ден, МТЕЛ демонстрира възможностите на мобилна мрежа от четвърто поколение. Long Term Evolution позволява да имаме мобилен интернет със скорости до 100 мегабита в секунда. За демонстрацията на новите скорости помогна младата надежда в леката атлетика Катрино Колие, която пробяга 60 метра за 7 секунди. За краткото време на нейния спринт през мрежата на МТЕЛ бе свален файл с музикален албум от 26 минути и с големина 60 мегабайта. Карин, готова? Техническият екип, готов? Дами и господа, моля внимание към екраните. 3, 2, 1. Уникална техника на бягане от Карин и невероятна скорост. Виждате, дами и господа, само за няколко секунди цял албум вече е свален. Тази висока скорост е възможна чрез ето този Data Stick 4G, поддържа скорост 100 мегабита в секунда. Карин, много ти благодарим, желаем ти много успехи. В реално време беше демонстриран и даунлоуд на видеофайл с размер 750 мегабайта за минута и 15 секунди. Скоростите, които позволява технологията, бяха изпробвани от гостите на събитието. Репортери от български медии се състезаваха в 3D онлайн турнир през мобилна мрежа. В бъдеще подобни игри онлайн ще са ежедневие за юзерите, независимо къде се намират. Главният технически директор на МТЕЛ, Хорст Пертър, заяви, че лиценз за разпространяване на новата технология ще бъде получен не по-рано от края на 2013 година. В Германия в момента цената на пакета от услуги е около 50 евро на месец.